Направи го не защото е тренди, не защото е кул, не заради лайковете. Направи го защото е твоето нещо, в твоя вайб. Последвай го. Без да ти пука дали някой ще каже, това е лейм. Покажи на света истинските неща за теб. Рисувай, танцувай, изплети пуловер, язди в пустинята, осинови куче, опитай нещо ново. Ти си главният герой и ти решаваш кое е кул. Какъв е твоят вайб? Сподели го на всички. Заради теб.